Марти, още от сега ще ти дам един подарък. И какво става, хора? Днеска ще играеме Plan vs Brainrot. Само да спре да ми бъгва. Да, това е нормално. Ще играеме с Ванко. Ванко, искам да видиш кой ме най-силно. Това е бос. Да, аз съм играл тази игра, защото ти си ми дал Brainrot. Малко, да, вярно. Какви са ти плантовете, я? Брат, плантовете ми са тия. Аз не О! Лостра на лелето сме! Не, това не е това. Чакай, той колко тежи? Не се гледа тежестта. Да, първите се гледа. Къде ти си почти последния? Да, човек, трябва да се... Ей, Марти, чакай малко да ти дам едно нещо. чакай, само ще ги продам. Сега записваш ли? Да. Чакай малко, само да... Само чакай, само малко, само приеми. И виж колко дава в секунда. Голд ли се... Това ли е Матеолета? Да. 1500, добре. Ой, тази балерина, не знам защо тя е много слаба. Махаме, брат, махаме. Не, виж, можеш да направиш ей това. И се ги подреждаш по най-сила. И сега ще кажа колко... Вместо да нареждаш 3 часа. Значи това го оставяме, махаме този гигантския. Ванко... Какво е това? Ванко... Махаме бомбомбини, тъпата балерина, гангстер футера. Марти, знаеш ли нещо много важно? Какво? Тия ракетки са задължителни, ги мама. Тия ракетки са задължителни, да. Ванко, ми искам да се видиш. Марти, тия тук, дето се показват ракетките задължително ги взимай. Кои ракетки? Чакай, ела. Чакай само да продам. След мен ела, бе! Да продам. Къде си? Шуманата, ела. Като съберем 50 000, като направим 50 000 такива, Марти, слушаш ли? Да. Да направим 50 000 такива, ще пусни 2.26 Brainrot. Така ли? Да. Ракетки. Ай ми се запълни. Бейса ми се запълни. А как трябва по-точно да се правят тези ракетки? Като ги удраш. С 50 трябва да добавиш. 2.26. А човек трябва да си разраствам темата, защото аз съм нука да кажа. Това съм с такъв скин. Марти, продавам се 1500 Brainrot, които са. А пък аз ще си купа такива растения. Да, ела да видиш моите растения. Хората игра е много яка, ако искате може да се забавляте с приятеля. Аз в момента играя с Ванко, той дойде на гости и играеме. А слушаш ли, Марти? Да. В момента да се продадох Limited. Най-силната класация в играта. Защо? Защото нямам по-само от Limited. Брата, тия растения къде са по-точно, като ги купиш? Виж, чакай се. Спри. Тук цъкаш и си, ако още не си ги плантал. Не съм ги плантнал. Ако вече си плантнал, плант. Да, аз не съм ги плантнал още. Марти, ракетка. Ела да ми помогнеш, щупим ракетка. Къде си? Другата база. Ама за тебе ли става ракетката? Зависи кога да щупи. Следния удар, кой да нанеси. Ама то няма голямо значение. Просто ще даде там няколко пари. Аз го щупих плюс 1 милион. Обикновено давай плант. И на мен ми даде. Защото двамата го щупихме. Може. О, мале. Човек, как така пак съм... Марти? Да. Брат, какво ще ми дадеш? Сидове. Окей, чакай само да се съсъдя. Хората игра много макефи. Ванко много макефи. Добре. Марти, малко ще те напълня. Какво е това? Yes. Растение. Yes. Още план... тия не мога да ги дам. Марти, сори. Брат, какъв е тоя? Това моята градина ли? Да, моята. Марти, не мога да ти гифтвам тия, бе. Чакай, спри на място. Не мога май да ги гифтвам. Не мога. Чакай, че аз тук си оправям сидовете. Марти, не гледай колко... Ванко, какво е това? Марти, стой за малко. Гифт? Това по-малко. Аз ще чакай, отивам да продам нещо. Чакай малко. Отивам да ги продам. Марти, ракетка има пред нас. Къде, бе? Жълтата. Езе!
Къде? Пред нас има ракетка! Къде? Чакай, Идвам да ти помогна да го щупим. чакай, аз сега ще си изваря бухалката. Чакайте малко. Хора, тук сме. Валко, пада ми се някакъв дете с 3000 кръв. Добре. Мартин, Да. ще ти попречи. Какво направи? Гифна ми тиква. Валко ми гифта някакви букуци. Що букуци? Брачи, ето бъх пата. Бъгна ми играта! Ванко е то бъх. Ванко, какво е това? Ванко е то бъх, много ли дава? Не знам, аз сега. Има го, ама аз не знам какво да. Братленцето. Това е един от новите бредни ночи. Ще ми гифнеш ли нещо? Ще видим. То, това е Ера Фореста. Е това не. Добре. Само това не бях чувал в тази игра. Чувал ли си? Чакай малко. Чувал ли си? Рутарана, чувал ли си? Рутарана жаба, виждал ли си? Чувал ли си? Каква е тази жаба? Де да снапа с новите неща? Фаях! При мене. Аз ще го сцепя, да. Чувал ли си? Скура. Който мята на фруля. Скоро. Мята като фруля. Плюс 500-ка. 3 милиона. Купувам още градина. Ама ти ела да видиш моето място. Ела да видиш моята ферма. Файно се, бе. Да, наистина. Аз съм много зле с животните. Помисли го се. Това е всичко, ама никак хипопотам. Брат, да ти кажа, защото много ме харесвам тая игра. Защото само като тия растения, като убият нещата, като убиват, има пълнят с букуци. Марти, ела да видиш какво е бук. Просто така ми пусна секрет лъки блок. Какво е лък? Я искам да го видя лъки блока, идвам. Не, чакай. Аз сега ще чух. О, фаер лък. Чупя ракета. Аз имам фаер базука. От някъде. Фаер базука. От някъде имам. Хора, Марти, сега ще отворя няколко лъки блока. Къде си? чакай само да си продам букуците. Ела да видиш какво са... Стига да пада от моста! Идвам. Марти, виж, сега ще отварям. Виж как изглеждат. Я, това ли са лъки блоковете? Да, така изглеждат. И виж какво сега гледай. Ванко, какво? Марти иска да ми даде люстър на лито. Това ми е за ребит. Yes. Имам един бреден род за ребит. Имаш, я покажи го на хората. Люстър на лито. Люстър на лито, тук е все, бе. Да, всеки го знае. Марти сега, какво е базуката? Да. Добре. Този най-слабия лъки блок, май. Виж колко ми даде. Не, май не е слаб. Не е най-слабия, не. Нещо много. Много лъки блок е това. Така ли? Да, това е много, не знам. Брат, това е една... Тая игра бая псукна, защото с тя... Но... Хора, ето го издържава да набият, когато ви говориха вам. Да. Това е причина. Марти, ти си нямаш на бърза, който скривам бе и ми трябва. Брат, получа някакъв евент. Да. Най-добре е на евентите да си плантваш растенията. Чакай, аз нямам растения. Мисля едно-две, защото може да получат мутейшн. Ако тук да правиш мутейшн, ако е евент, Да. получи мутейшн на растенията също. Нещо хубаво ще даде ли? Не знам. Освен Team Cheese. Това тимчи са май. Брат, буквално след... брат, Скура, да. какво е това скура? Какво? Някаква бутилка ми даде, която...
Марти, това ако е Рейнбоу, ще дава по 2000 нещо. А тази бутилка е много трудна за убиване. Не, много е лесно. Ванко, защо може ли да си бием брейнротите? Аз своя не мога сега. О, Имам на май нов евент. Има нещо много добавено Брат. на играта, което ми ти позволява. Брат. Ще ти ги виждам. Не виждам къде са. Брат, малко при мен толкова се бия, че направо ми лагва играта. Това е нормално. Еми нормално е ми. Продавам си всички брейнроти. Брат, стига 100 Team Cheese! Искаш и тази чаба ли какво? Някакъв носорог пак дойде. И ти кажеш на играта. То хипопотамус. Марти, не ли на едно нещо? Какво? Ти на евента набих на 1 милион демидж. Ще убия носорога. Марти, искам да дойдеш да видиш моите растения. Чакай, ще убия носорога. Базука! Идвам с базука. Бате, Ванко, Марти, виждаш ли въпросителни? Не въпросителни е тия. Знаменателните. Отивай към тях. Тогава, че има такива. Чакай, Ванко. Тъп носорог. Добре да кажем, че ми Ванко, изчакай. Не мога. Идвам да габия с тебе. Така не мога да се бия. Идвай, аз няма да идвам. Малко малко парички да изкараме. На мен ми даде парите. Чакай, остай трябва да убия, за да Не. изкарам пари. О, ти даде пари. Но на мен този път ми даде само пари. Ама аз ли така нещо? Пробвай да колко пари има. Плюс един фаер по-скоро, не пари. И на мен не ми даде пари. Знаеш ли колко пари имам? Колко? Пробвай да познаеш. Видях, че имаш 472 хиляди. Не, билиона. Какво това са билиона? Ванко. Матео! Не, никой не може да го вземе. Брат, аз не мога да убия нещо с 11 хиляди кръв, камо ли Матео да взема? Човек, на евентите има, пуска 6-7. О, мага, Пусна сигурно 5-6-7 или 10 пусна на евента. О, мага, чек. Ама, пробвай да знаеш колко беше най-малкото кръв 6-7. 1 милион. Иде. Брат, верно ли? Да. Малко кафето шареня брейнова. Рейнбоу. Бомбини кростини. Да, знам, че е Рейнбоу. Брат, аз помислих, че е някакъв нов. Не. Брат, кафето е с 4000 кръв. Няма го убия, труден е. Има такова. Водим да видим колко трябва този да пуснем за 20 години. Але малки, какъв е проблема? Ванко, къде е ракетката? Съвсем добре. Изчакай ме. Какъв е проблема, че ние не можем да вземем 26? Що? Някъде към секционния. Плюс 1 милион. Сега Спочин и Фрезо Камело. Фризо, какво? Фрезо Камело. Тук, що това не бях го чувал. А Марти, виж колко, виж Fireworks. Това, за това говоря. 50 000 ние сме на нас на стата тия. Брат, ама, можем ли да изкараме Ще пусни и 26? това. 26, къде е това? Къде го гледаш това? Вътре в портал, ти не знам дали ще го включа дори. Само обясня. За такъв ли портал говориш? Да. Сега чакай гацин 3 часа. Брат, this Neo US. Какво е това? Марти, Да. давам ти най-опи брейнрот. Изчакайте само малко хора, че тук някакви... Хора, ето го 2026-та. Ей го, брейнрот е 2026-та. Да. Изчакайте само, че работя сама. Излез Хора, от портала. връщам се, сега Ванко ще ми даде опи брейнрот. Ванко, къде е? Заби ми. Чудо. Матео в главата на опак. И е червен. Акепт. Сега само... Сега понеже не ми се занимава. Ами хора, това беше... Това беше видеото, ако ви е харесал, дайте лайк. Дайте лайк. Абонирайте се за канала. Аз бях Пушка 5. Само да щупим ракетата. Секунда. Да, ми 7 милиона. 7 милиона. Christmas card И- пак. И хора, и чао. Това беше видеото.